Какво викаш? А? Чай ви е масичката. Това не е масичката. Скейта на Васко. Има и киткат. Това е скейта реклама. И ракията. Изварат. Кажи. Горна баня. Оранжада. Не знаех идеята. От магазин Европа. Сега си чакаме салатката. Нека кълт. Не, това чуй Гей, какво става? Салата, ало коня. Чай, покажем готвача. Салата по пекаем. Ще е малко олив. Там позорът за зайка. Става цвет. Солт. Зайка. Десет часа мина, а зайка го няма. То навънка. Зай.